Още кой аз не знам вече. Ти не ми трябва. Ти къде си? Стоя, мирен си стоя. Моля. Говори си. Благодаря ти. То Lowrider и аз Lowrider. Този Lowrider, как да ви го обясня, наистина, той е по принцип на моменти той време на време закача, удря. По някой път нищо не прави, защото един път в другия ауто аз с репортера виж къде е батериката. Аз бъл. Къде бе аз мога? Тук не знам кой ще ми се падне. Ели. То спак е, бе. Викам за този аутоа с репортера, че ми излезна Lowrider-а и аз паднах в някаква дупка там, нали? И няма как се кача, един път се обръщам, виждам Lowrider-а, събрал някакви легла, хора не се ебал. Подредил леглата на редица на височина, за да мога да се кача. Това не е завярвано. Този го ядосах, май. Къде бягат тези хора, аз не знам. Браво тебе, ама не ска да мопаш. Съвсем се знае, че ще видиш това. Да го знам този лайнара. Келеша. Да го еба в езмикяра. Писнай ми от такива идиоти. Тук те взех батериката. Стига пилка и бей, ти ми на до главата. Изведнъж да мокни. Съм кой, остави ме намира за тебе работа, не искам. You are mine. Окей, какви заслужава.
Фу. Добре де, нали уж под земята бяхме, а сега как така виждам жамове, такива работи? Ти не мога да се обясня в една видеоигра. Един кръвта. Ама умирай, ще е бол майката. Той ще спрете гъста. Ще го спра, ако канибала не ми излезе да ми вика, че аз съм негов. Никой не е длъжен. Добре, виж сега. Аз не мога да разбера. Това тук не мога да се отвори. Окей, проблем няма. Тогава трябва да откъса самото, защото това е някакво фолио, което виж, че колко е тънко само. Гледайте. Той едва се вижда. Не мога да взема някой. Тая пръчка е да ги почвам да се защитавам. Не, то... Ти не мога да си обясня в тази... игра. Той се отказва от мен обаче. Не става. Къде тогава трябва да тръгнава човек? Добре. Къде трябва да мина и аз не знам. Изобщо си нямам идея. Тук тези врати. Тази врата е тук. Аре бе, брат. Супер. Приятели, това беше втори епизод. Третият епизод също ще го направим, няма проблем. Така че абонирайте се, харесайте се, защо коментирайте за какви игри, какво ще да играем. Така че наистина много ви благодаря, като гледате, за мен това е голямо. Много ми помагате, като ми харесате един лайк, като ми дадете един лайк. Аз пари от YouTube не вземам. Пак ви казвам. Една стинка не вземам, приятели. Аз просто го правя за кеф, за уважение, за забавление, така нататък. Аз за друго нищо не го правя. Много обичам хората да се забавлявам с тях. И много подробности, като например комплимация, за това нещо бих направил някой клип също за как що откъде започнах. В смисъл, не разполагам с голям бюджет, просто имам един стар Xbox One S и някаква плазма, един телефон, който ми хрумна идеята с това приложение, че мога да снимам игри. Това е. Така сега ще оставим това нещо. Бъдете живи и здрави, приятели. Всичко хубаво пожелавам.
и до нови срещи. Чао!